Добро утро с Посветено нас в 8 сутринта. Продължава негативната тенденция на увеличаване на броя на заразените с COVID-19 в страната. 819 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 5898 PCR теста. Това означава, че близо 14% от изследваните са заразени. Общо 1380 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 67 в интензивни отделения. Излекувани са 350 души. 6 души са починали през последното денонощие. Активните случаи са близо 9200. Най-много заразени отново са в София 2605, следва Пловдив с 95. Днес на редовния брифинг на Националния оперативен щаб се очаква обобщена информация за ситуацията с разпространението на заразата у нас. Може да последите брифинга на сайта ни panetenews.bg от 10 часа. Двете най-големи училища в Търговище минават на дистанционно обучение за 2 дни заради разпространението на коронавируса. С заповед на кмета се преустановяват и посещенията в пенсионерските клубове на територията на общината до края на месец ноември. Кметът доктор Дарин Димитров. В едното училище има около 190 деца, които са с грипоподобни симптоми. Има 8 учители, които са позитивни. Има 4 паралелки, които са на дистанционно обучение. Има напрежение и след колектива, и сред родителите на учениците. Поради това, че контактният път става приоритетен, според мен ще е много важно през тези 2 дена да бъдат дезинфекцирани изцяло училищата. В болниците са заети леглата, с които се лекува COVID-19, и ще се откриват нови легла тези дни. Всички легла в инфекциозното отделение в болницата в Гоце Делчев са запълнени. Свободни легла за болни от коронавирус в момента няма. Още 12 легла ще бъдат разкрити в инфекциозното отделение. По света вечерен час в Париж и още 8 френски града. Мярката влиза в сила от събота, 17 октомври. От същата дата се възобновява и действието на извънредното здравно положение във Франция. Тези ограничения ще се прилагат в продължение на поне 4 седмици. Те бяха обявени по време на телевизионно интервю на президента Еманюел Макрон. Той обясни, че мерките се налагат заради влошаване на ситуацията с COVID-19 в цялата страна. При неспазване на вечерния час ще се налага глоба от 135 евро. Германия регистрира рекордните повече от 6600 нови случаи на COVID-19 за денонощие. Така броят на заразените от началото на пандемията вече е над 340 000. Германските провинции затягат мерките срещу разпространението на коронавируса. При нарастване на случаите ще се препоръча носенето на маска на обществени места, не само в обществения транспорт и магазините, където те са задължителни. Частните събирания ще бъдат ограничени до 10 души. Канцлерът Ангела Меркел обаче е на мнение, че са необходими още по-строги мерки, защото германската икономика няма да може да издържи много затваряне, както се случи през пролетта. Това, което касае нашето здраве, се отнася и за икономиката ни. От икономическа гледна точка не можем да си позволим последиците от втора вълна. Трябва да направим всичко по силите си да овладеем инфекциите и броя на заразените да падне. Семейство Тръмп са с отрицателни тестове за COVID-19. Първата дама Мелания Тръмп разкри, че синът ѝ също е дал положителна проба. 14-годишният Барън не е имал симптоми и вече е с отрицателни резултати за коронавируса. На 2 октомври стана ясно, че родителите му са заразени. Президентът Доналд Тръмп прекара 3 нощи във военна болница. Тази седмица той възобнови предизборната си кампания, след като лекарят му обяви, че вече е преодолял болестта и може да присъства на публични събития. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат днес и утре в Брюксел въпроси, свързани с Брекзит, зелена сделка и пандемията от COVID-19. Премиерът Бойко Борисов също ще участва в срещата. Въпреки влошената епидемична обстановка в Белгия, европейските лидери ще се срещнат наживо. Срещата на върха започва този следобед с разговори за Брекзит. В дневния ред ще бъдат и климатичните цели на Европейската комисия, свързани с най-малко 55% намаляване на вредните емисии до 2030 година. Утре европейските лидери ще обсъдят ситуацията и координацията на европейско ниво в борбата с овладяването на пандемията от коронавирус.
Връщаме се у нас. Протест на студенти от различни университети с искане за оставка на правителството и главния прокурор. Татяна Йорданова е на място, за да ни каже повече. Здравей, Татяна! Здравей, Румене! На вчера, на 98-я ден от протестите, стана ясно, че студентите от юридическия факултет на Софийския университет искат да се присъединят към протеста, като отново със същите искания за оставка на правителството, на главния прокурор, за предсрочни избори. Както виждате, в 7:30 часа вече те бяха тук с тези, може да видите, три транспаранта, искащи оставка на три различни езика. А иначе една от фасадата на Софийския университет може да видите и по-големият транспарант на български език. Исканията, останалите искания, освен оставка на правителството, пресрочни избори и оставка на главния прокурор, са и промяна на правомощията на главния прокурор. Въпреки че протестът тук е обявен от студентите на Софийския университет. Тук студентите не са единствено от Софийски, те са от технически, от УНСС, от ЛАСАГА, от НСА. Казват, че от тук нататък по-активно ще се включат с протестни действия. Няма да блокират за сега булеварди, както виждате и в момента протестът протича спокойно. От тук нататък ще се включват от различни места и по различни начини. Това е тяхната заявка. Благодаря ти, Татяна Йорданова, от протеста на студентите пред ректората на Софийския университет. Още проверена актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.